Didn't even get to cross. И така, здравейте на всички, аз съм Мариан, а тук при мен е Тишо. Здрасти. И искаме да ви уведомим, че днес на 17 юли от 20 часа ще стримваме в нашия Twitch канал, който е DaSub 3000, точно както нашия YouTube канал DaSub 3000, така и Twitch канала ни е по същия начин. Ще стримваме на League of Legends. Всъщност да, предимно ще снимаме на League of Legends, но имаме идея да вкараме още някоя игра в стрима, защото не на всички League of Legends им харесва и нали, да има разнообразие и всеки да има какво да види. Също така може да ни дадете идеи в коментарите под този клип за разни игри, каквито искате да има в стрима, и ако някой ни хареса на нас и я одобрим, ще я вмъкнем в стрима и ще снимаме на нея. Да, така че ви очакваме от 20 часа на стрима ни. И... Да, 20 часа, 17 юли, да Twitch TV, DaSub 3000. Също така ще има линк към Twitch канала ни в дескрипшъна на самия ни YouTube канал. Да. Така. И това беше всичко от нас. Само за последно искам да кажа, че утре също така очаквайте в нашия YouTube канал първата ни поредица, която е водена от мен. Ще видите на коя игра и така. Аз също скоро пристигам с поредица. Да, така че, както казахме в първия клип, очаквайте доста от обновения ни канал. И това беше и чао! Виждане.